Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Има ли коронавирус в правосъдието на България? Ще отговаря Димитър Узунов, екс-председател на Висшия съдебен съвет. Беновска пита. И посрещам господин Димитър Узунов, екс-председател на Висшия съдебен съвет. Казаха ми да не се ръкуваме. Няма, добре. Какво носите в тази ръка? Нося сироп против коронавирус. Какво е това? Приготвим професор по стара... Мутавчийски каза, по стара... Има. В нашия край има. Приготвим по стара българска рецепта. Всяка вечер по две дози от по 50-100 мл, зависимост от симптоматиката. С добра компания, хубаво мезе и трябва да се ясни, господин Узунов, трябва да се ясни това, страничните това, ефекти. Я да помириша, какво води, е? Води до малко замаяност. Какво правите? Чувството за величие се повишава. Какво айде да сега правим? Дайте. Дезинфекция. Това е външната дезинфекция. Подарявам ви този сироп. Мале, колко грязно. Подарявам ви този сироп и за вътрешна дезинфекция. Така виждам, че екипа ви малко така блед. Защо е леко? Така ми се бледички ли струва. Ви така ми се струва. Защо е леко начената това? И епидемията тук ще я прескочите с успех. Какво липсва? Позволих си всички ваши гости, които успях да заваря, да ги измиете ръцете и на тях. Фирам вънка. Така че... Да, скоро една зрителка в предаването на Димитър Патерински каза, че няма да ги изреда другите, но това било един от важните лекове срещу коронавируса. В нашия край предполагам и във всеки един кът от страната ни по този начин. Вадя е от ефир. Убедителен. Това е домашно, нали? Домашен продукт. Дайте да се разучим по темата за коронавирус. Сега, какво се случва в съдебната система? Поради коронавируса започнаха да се отделните съдилища, няма да ги изреждам всичките, достъпа на граждани, някои заседания вече не се провеждат открито, административните съдилищата по принцип не са и много открити, кореспонденцията се води повече онлайн по почта и така нататък. Днеска Даниел Киров съобщи, не съм сигурна дали всичко мога да преразкажа, защото беше преди ефир. Процесуалните срокове се спират, удължават. Кое спира? Процесуалните срокове за обжалване на съдебни актове и всичко останало свързано с срок, посочен в отделни закони, доколкото разбирам, се удължават. Или по-скоро се спират. По този начин се дава възможност на страните по делата да не проиграят своите да не им изтича за уведомлението срока. Съдията каза той също, че производствата по бързите производства ще бъдат предполагам, не че интересите да спирам, на да. Хората, които са страни по всяка вид дела, мисля, че изключение само се прави по наказателни дела, но не съм сигурен, ще бъдат запазени. Вижте, съдебната система все пак е част от държавата. Изправили сме пред... действително форс-мажорни обстоятелства. Няма как съдебната система да не се съобрази с мерките, които правителството и държавата оказа полага. Оказва се, че поради извънредните брифинги тук нещо сме останали с 3 минути, за което ще ви извиня и ще ви компенсирам следващия път. Кажете най-важното, което трябва да очакваме да не ни се случи в производствата. Най-важното, съдийската колегия още миналата седмица взима едно напълно резонно, адекватно решение. Предостави възможност на всички председатели на съдилища да преценят и голяма част, огромната част от тях взеха решение насрочените дела да бъдат отгледани. Целта на това нещо е съдебната система по този начин да даде своя дан в ограничаване разпространението на коварния вирус. Какво да бъдат насрочените дела, не ви разбрах? Отложени? Точно така. Пренасрочихме ги. Все пак в съдебната ни зала идват огромен кръг от лица, от различна социална преслойка. Но Владислав Горанов каза да се въздържаме от морален хазарт. Цитирам го днеска за пети път, вероятно. Може ли някой от така големите виновници да се възползват с морален хазарт от произнасяне на определен вид присъди?
Ами, в нашия географски ширини все пак е възможно. Не знам точно какво е имал предвид министър Горанов. Предполагам политическите спекулации, предполагам спекулациите в тази или онази сфера. Предполагам, че това е предвид. Още веднъж да се извиня, но просто имаше много извънредни включвания, много е напрегната обстановката. А мога ли да помоля следващата седмица да проанализираме всички мерки, които вече са ясни, че ще бъдат взети в съдебната система? Те на практика са взети. Да ги проанализираме като следствие. Добре. И да поговорим малко и за самия коронавирус в съдебната система, защото това е една от по-важните. Добре. Но понеже вече си дезинфектирах ръцете, да ви кажа довиждане и да закрия. Замете си личето в следващия път. Благодаря ви много. Дайте ме, колеги, да закрия. Това беше днешното издание на Бановска пита. В извънредната обстановка на извънредното положение. Мисля, че ви дадохме много информация, чухте много гледни точки. И това ще продължава и занапред. Бъдете здрави. Не допускайте да се разболеете самите ви и да разболеете онези около вас. Грижете се за близките си. Не се паникьосвайте. Повторението, както винаги, гледайте 23.15 и до другата неделя. Благодаря ви, че бяхме заедно. Бановска пита.